Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 17 октомври, четвъртък. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Полицейските предизборни проверки стигнаха до Пловдив. В Шекера са проверени над 200 рискови обекти. Това са заложни къщи, пунктове за бързи кредити, приемателен пункт за скраб, заведения. 400 лица от криминалния контингент са били предупредени, проверени. Над 50 ромски лидери също са извикани и предупредени. Не става ясно дали са проверявани неромски партийни лидери, които всъщност раздават парите. Ликвидирано е огнище на птичи грип в опитната база на Аграрния университет в Пловдив и се предприемат всички мерки за ограничаване на разпространението на болестта. Това съобщи областният управител на професор на Пловдив, професор Христина Янчева, след заседание на областната епизоотична комисия, свикана във връзка с установеното огнище на грип. Определена е 3-километрова предпазна зона и в нея попада град Пловдив. В 10-километровата наблюдавана зона влизат населени места от 3 общини. От община Родопи, селата Крумово, Браниполе, Белащица и Ягодово, от община Марица, селата Войводиново, Скотарево, Гош, Трилистник, Желязно и от община Садово, град Садово и селата Кочево, Катуница и Караджово. С цел недопускане на разпространението на болестта са предприети действия за умъртвяване по хуманен начин на заболелите и контактни птици в учебно опитната база на университета, което приключи днес. Загробени са около 900 птици на одобрен терен. На тържествена церемония, броени дни преди денят на българския лекар, районната лекарска колегия на Български лекарски съюз Пловдив връчи престижните награди за 2024 година. Отличието лекар на годината 2024 за област Пловдив получи доктор Никола Боянов. Доктор Боянов завършва Медицинския университет Пловдив с отличие през 2007 година, а през 2014 придобива специалност гастроентерология след 4 годишна специализация в МБАЛ Пловдив. Доктор Боянов притежава множество сертификати по различни специалности, преминава през множество обучения в Германия, Румъния, Индия, Португалия, Нидерландия и други. Той работи в областта на инвазивната гастроентерология. Наградата за младите медицински надежди за област Пловдив, ти си нашето бъдеще, получи доктор Даниел Марков. Отличието в категория дългогодишна дейност в областта на медицината и активен принос в развитието на специалност отиде при доктор Веселина Андонова. Професор Илиан Дойков получи наградата в категория принос за развитие и утвърждаване авторитета на съсловната организация. Мъж е в болница след пътно происшествие край Първомай. Около 9:20 вчера отзовалият се на сигнала екип на районното управление установил, че 67-годишен велосипедист е бил настигнат и блъснат от лек автомобил Opel. Пострадалият е оставен под лекарско наблюдение, взета му е кръвна проба за химически анализ. Колата управлява 83-годишен водач, чийто тест с Дрегер е отрицателен. Момиче бе ранено при катастрофа с нощи в Пловдив. Около 22 часа на телефон 112 постъпило съобщение, че на кръстовище между булевард Санкт-Петербург и улица Менделеев лек автомобил Форд ударил пресичаща на пешеходна пътека 18-годишна пешеходка. Пострадалата е настанена в болница за лечение. Водачката на автомобила е само една година по-голяма, на 19. Около 65 литра без акциза на алкохол са иззели служителите на реда в Асеновград вчера. Нелегалната стока е открита на адреса на местен жител в хода на специализирана операция. С полицейска заповед мъжът е задържан за срок до 24 часа. Междувременно за незаконно разпространение на контрабандни цигари е заподозряна жителка на пловдивския квартал Столипиново, след като в стопанисван от нея павилион униформени от 6-то районно управление установили 220 къса фабрични папируси без български бандерол на кутиите. No.
много медии разгласиха новината, че българин от Родопско село е конструирал модерен автомобил. Ако някой не е повярвал, да чуем наш зрител видял автомобила и запознал се с конструктора. При два дена така бях изумен, българския герин за пореден път се показа, както се казва, в едно село, което е балканско, родопско, Туховица, бе създаден един автомобил. Уникален. Свързах се с този човек. Нямах си идея какъв интелигентен, чист човек, създател. Това е свръхмодерен автомобил, който надали Илон Мъск би му завидял, както се казва. Все пак българите още има казва, този човек се казва Ахмед Кетчев или Ахмед Мерчев, извинявайте. Този човек прави чудеса и следващия, който трябва да се шуми за него. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Първа награда на конкурса за най-пловдивска реклама изпраща Боян Ранделов. Втора награда за реклама – грозен, но зверски вкусен. Интервю за секретарка. Нова разработка на завод Арсенал. Оръжие за махленски свади, предизвикана от разногласия при паркиране. Снимка от онзи денщото наводнение на улица Иларион Макариопол. Сайтът новините МНТ публикува списък на мозъците на най-големите престъпни операции у нас. Петко Писков, мозък на операцията по ограбването на парите за българска култура, изтеглил от държавния бюджет над 1 милион със свой софтуер през личния си телефон. Няма съучастници. Асенчо от циганската махала в Русе, раздал пари на над 20 000 избиратели. Не си спомня откъде са парите и за какво са раздадени. Няма съучастници. Телефонният измамник Ганчо от Ветово, измамил над 100 пенсионери, успял да им измъкне над 400 000 лева. Има 40 неприключили досъдебни производства. Няма съучастници. На 18, 19 и 20 октомври Международен панир Пловдив ще се превърне в сцена за едни от най-забавните и вдъхновяващи изложения Зоо Експо. 18 октомври е ден за бизнес и професионалисти. Първият ден е посветен на специалистите от зооиндустрията с презентации на водещи компании. 19 октомври – вълнуващ ден за цялото семейство. Събота е денят за всички, които обичат животните и търсят забавления за малки и големи. Програмата е богата на разнообразни активности от куклен театър и интерактивни четения до екзотични шоута с тропически животни. 20 октомври – шоу и забавления. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.